Има тела небесни и тела земни, ала друг е блясъкът на небесните и друг на земните. Един е блясъкът на слънцето, друг е блясъкът на месечината, друг е пък на звездите, па и звезда от звезда се различава по блясък. Тъй е и възкресението на мъртвите. Сее се в тление, възкръсва в нетление. Сее се в безчестие, възкръсва в слава. Сее се в немощ, възкръсва в сила. Сее се тяло душевно, възкръсва тяло духовно. Има тяло душевно, има и тяло духовно. Ето, тайна ви казвам, в синца няма да умрем, а в синца ще се изменим.